Добър ден, един от новите български евродепутати, Ева Паунова. Здравейте! Здравейте, добър ден! Но да кажа на слушателите, че европейските теми и работата на европейските институции не са нови за вас, защото вие до сега имате опит в Европарламента. Не греша, нали? Да, точно така. Аз вече 5 години работя в Европейския парламент. Първо като съветник на един от нашите евродепутати Иляна Иванова, а след това вече като политически координатор и съветник на цялата делегация на ГЕРБ в Европейската народна партия. С каква нагласа сте? Така че време да. За климатизиране не ми трябва. Не ви трябва. С каква нагласа сте за първото заседание на Европейския парламент от 1 до 3 юли в Страсбург? Определено вълнуващо е, тъй като в пленарната зала в Страсбург може да съм присъствала много пъти и да съм била в самата сграда, но никога не съм била в пленарна зала, така че това ще бъде нещо ново за мен. Очакваме да бъде гласуван председателят на Европейския парламент, зам-председателите и квесторите на парламента. Номинацията е известна за господин Юнкер. Да, точно така, за председател на Европейската комисия, но господин Юнкер ще бъде гласуван на следващата сесия, която ще се състои в третата седмица на месец юли. На 16 юли ще бъде гласуван неговата кандидатура. А сега трябва да се структурира всъщност Европейския парламент. Точно така и неговите комисии. В четвъртък ще бъдат гласувани комисиите, състава на комисиите, а преди това зам-председателите и председателят на парламента. Така че очакваме да видим какво ще се случи. Все пак вашата нагласа за какви комисии, в каква посока? Аз бих искала да работя в комисията по вътрешен пазар и защита на потребителите, както и икономическата комисия. Имам поглед и върху двете комисии отпреди, особено по комисията по вътрешен пазар и защита на потребителите. Като там една от темите, върху която ще искам да се фокусирам най-вече е единният цифров пазар и пълното му комплектоване така в следващите 5 години, защото има какво още да очакваме от цифровите технологии в Европа, тъй като те са в сърцето на начина, по който ще правим бизнес в бъдеще и генерират основната част от европейския брутен вътрешен продукт, както и могат да създадат стотици хиляди нови работни места. Затова е важно да акцентираме усилията си в разработването на този пазар допълнително. Нови обещания за растеж и работни места, всъщност това е една от основните теми и задачи на Европейския парламент. Да, и в частност на Европейската народна партия, всъщност това е нашата цел. Повече работни места и по-голям растеж. Като един от начините да постигнем по-голям растеж е точно единния цифров пазар и усилената му работа в определени сфери, като например достъп до по-голям запас от достоверна информация по всяко време на всички граждани, възможност да се купуват и продават продукти в онлайн мрежата без опасност за сигурността, да се развиват и прилагат нови технологии, да се ползват мобилните интернет услуги навсякъде в Европа. Знаете, от роуминг цените падат. Ето това е още едно голямо постижение на единния пазар. Така че има много доказателства защо Европа работи и за своите граждани и за това ние да можем да бъдем по-проспериращи като страна в България, например, като част от обединена и силна Европа. Не знам дали познавате част от коментарите на западните медии, които описват срещата на Европейския съюз в края на седмицата, която изтече, като удар между два товарни влака, изразяващи двете различни визии за Европа. От една страна германския канцлер и заедно с повечето европейски лидери, от друга Дейвид Камерън и все по-нарастващите евроскептични настроения, според които Брюксел прекалено много командва и се бърка в работата на националните правителства. Така че и тук предстои много работа. Ако използвам вашата метафора, в същото време... Аз цитирах. Все пак видяхме кой е локомотива на Европа и на европейската икономика и кои са движещите сили. Определено, да, понякога, за съжаление, не се придвижваме с една и съща скорост, но за сметка на това, когато сме единни и обединени, виждаме, че Европа тогава достига до всички наши граждани и това е най-важното. Всъщност реформите, които се правят, законите, които се правят в Брюксел и в Страсбург, да достигнат до всички граждани и те да бъдат усетени. Благодаря за това. Първо мисля за Радио Благоевград интервю в качеството ви на български евродепутат. Ева Паунова, ще се чуваме често. Благодаря. Желая ви успешна работа.